За подобряване на психическо и физическо състояние на децата с интелектуални затруднения, те практикуват различни спортове. Досега спортуваха повече индивидуално, но след като водната топка вече бе въведена като колективен спорт, нека видим какво е въздействието върху състоянието при тези деца. Вили, за пръв път се въвежда водната топка като спорт за деца с интелектуални затруднения. Кажи ни малко повече как се възприе този нов спорт. Този нов спорт се възроди горе-долу преди 8 месеца, възприе се много добре и даде възможност на деца с интелектуални затруднения да тренират със свои връстници и по този начин да усетят тръпката от колективния спорт, какъвто е водната топка. Водната топка за тези деца се практикува по адаптирани правила, които бяха създадени и заедно с Асоциацията за развитие на българския спорт и спортен клуб Адаптирани спортове решихме да направим един така пилотен експеримент, в който тези деца да участват и да усетят тръпката от спорта. Освен, че вече тренират тези деца, те ходят и на състезания и покоряват спортните върхове. Да, имахме едно такова международно спортно събитие, Be Inclusive Water Polo, което беше съфинансирано от програма Еразъм Плюс на Европейския съюз. Домакини на събитието бяха Спортната асоциация за хора с увреждания град Риека, Хърватска, с партньори Асоциация за развитие на българския спорт и Асоциация на българските пловци. И това ни даде възможност на международна сцена да спечелиме първите си златни медали. Нашият отбор беше представен от 11 атлета с интелектуални затруднения, като в отбора имахме и една дама. Проведоха се 2 матча. Първия матч завършихме с равен резултат, но втория матч бихме с 12-6. Емоцията беше много голяма. Непрекъснато се говореше за този матч. Тръгнаха си с златните медали за България и така установихме, че е крайно време да имаме вече и такива адаптирани спортове, колективни спортове, за да може да включваме децата с различен вид затруднения. Освен водна топка, имаме адаптирано плуване, имаме адаптиран баскетбол, благодарение на Национална спортна академия Васил Левски. Имаме адаптирана лека атлетика, адаптиран футбол и тук искам да изкажа една голяма благодарност на студентите ни от сектор адаптирана физическа активност и спорт, които бяха непрекъснато с децата на международния турнир и по този начин им вдъхваха тази емоция и коража, за да могат да спечелят. Адаптираното плуване го правим благодарение на базата, която ни е предоставена от ученическа спортна школа София, и адаптирания баскетбол се провежда в спортните зали в Национална спортна академия. След тези златни медали какво ви предстои? Предстои да продължиме в този дух, да продължиме тренировките и вече да покоряваме световната сцена.